Здравейте, потребителя на YouTube, аз съм WinTalker и в днешния клип ще играем малко картонче с мой приятел, казва си Pro Ultimate. Здравейте хора, аз съм Pro Ultimate. Днеска няма да снимам, защото ми се бъгна лаптопа и в момента даже от телефон ще играя. Да, не съм... Ще играя срещу него с шаман. Това ми втората игра с него, срещу него. Не ли третата? Да, третата, знае, третата. Аз тъбих веднъж, ще ма би веднъж. Играем Два пъти тъбих, два пъти. Защото се оставяхме, но добре. Да, нищо, тъй, да се напомночу малко. Да, добре, 1-2 за него, играем 5 игри, остават още 2. Трябва да бия още веднъж, ще бия. Аз по-тъпи карти не съм. А ти трябва два пъти да му биеш, тъй че сме долу-горе... 50... Ние сме брат 75 на 25 принцип. Значи днеска точно би 100%, защото аз играя с шаман, който мен най-слабия. Аз играя с Роуч, много съм... Най-слабия. Хора, ако ме видите на катаклизма как ги играя... Охо, на мен е най-силната ми карта за този шаман е 5. Другите са ми... Ясно. Бах, че съм направо масмач. Там ти разкатахте, нали? Нали? Окей. И твоят много добра, бе. Твой е спел. Ти не го видя. Видял го. Това... Как? Имам пред помощник, мисъл... В грената ти карта, тотемика, кол, брат. Извикаш един рандом тотем, мисъл... Ако ходя за хилване... Да. Ми просто пип мамицата. Между другото тази карта, като в момента сложих едва тяката, защото ресторва целият хелт на миньона и му дава таунт. Ако това е като на... Ух, мале. Така съм убивам го, не знам защо. Съм мут. За да махнеш таунта, най-вероятно. Може. Добре. Не знам за кого... Да, направих глупост. Какво се страхуваш, като изгубиш да кажем 2 сърца и викаш, няма се рискам. За това са малко, ако ти си силен, ще ме обърнеш за секунди. Вижте тая карта. Хоп, ама аз нямам друга. Не трябва да я призвам. Да, не. Другата карта също е мощна. Ще игра сравнително слабичко. Не искам да е някакво мега. Добре, това е яка карта. Точно така. Не трябваше там, брат. Нещо. Ти избереш. Не трябваше да ти откъм тоя, ще аз чая да ги съм убия, ама... 2-5. Това е мощно. И гайс, защото нали сега като призва тост, апгрейдваш го и съм... чарджа и даже не ми убива милиона, защото той е мощен 5 хелта има. Storm into night. Това май също го имаш на ти на WoW. Като или бе? Не, то с който е моя. Stormwind Night, да има го в как скажеш? В Азерот. В една от... Да. Знаеш каква карта имам? Дай ходи. И сега точно. Знаеш каква? Дестрой. Подмор. И ето ама зарадвах, викам нещо, силно ще ми извадиш. Глупости. Не искам таунтове. Колко съм убит, не мога да разбера. Братли, ти ще не разбереш. Идеята е да ти махна таунта, защото после този стрим демидж ще да не фейс. Честно? Трябва пак да пуснеш таунт. Окей. Коста. Добре, и това беше вариант, но ще го убия и без да ме... Или ако направиш така, не, това е на херото. Так имаш фарбол 6 сад. Не, изобщо. Да, това не е фарбол. Да. Така ти казах. Не, изобщо. Да. Чай сега. Сега пускам нещо. Викам да пусна тру нещо, за да може да... го изгубиш. Чай са малко. Хора, знаеш, че смъркам просто... Изяш това. Съм хремав и за това. Вземи това. Бахта мангала. Вземи това и сега бой! Ей, мангал! Де чуеш? Бегай. Сега видя ли? Ти не е толкова важно като губя хелт. Аз изгубих хелт, а пък после... Так, спирам. Той е много гадна карта на другото. Обаче трябва да я произведеш първи. Аз съм други карти, тъй че... И да съм убит. Направо кажи давам ти карта. Що?
Малко дори това се прави, когато не убиваш танта. Спокойно. И Цецо, гледаш ли сега един маяк майтап? Дай. Честно ли, Хекс? Честно! Ама е таунт? Добре. Видя ли какъв хубав таунт ти предлаг, ти ми викаш? О, брат, как е? Ти Да. сериозно ли? Таунт живял някога. Мале, ако се намира, се причукам в някоя тъмна уличка, брат. Оста- Не, ако се намираш, ще причукам в някоя тъмна уличка. Аре, яш, букер. Да имаме. Брат ти, ти не видя ли, че другата е пулсона, бе? Знам. Фрак глупости. Не знам. И защо предлага тази, която не унищожава Уил Пона, като аз нямам такъв? What are you doing, guy? I don't know. Какво правиш, бе? Не знам. Брат, кликам рандом. Затвори. Не, честно не сте игра с затворени очи. Аз игра с отворен. А, Абе, Направо предавай се, предай се. give up. Как се предава? Кари? Искаш там горе в дясно трябва машини на строй. Не. Това ти едва ли си там. Може пък. Да И набиш. има свит. Може пък да набиш пък ни. Натискаш и... Ама ти Цецо никога не се предава, нали така? Ми да, защото съм голям мързел. Тук още толкова далеч, брат. Тук се подтягам, разбираш някакво. Цецо правиш глупости. Какво чакай? Ще гледа правя. Ти сериозна тако... Опа, мислех се, че ме е таковата тема. И кръчи... Наред си те тъп. Хубаво, мършим дали съвет. Някакъв. Добре. Тя се... Значи... Добре, ти ми прозва много карти, което ме дразни. 4, 3, 7, 8, 9, 11... Да, мога да те бия. Не можеш. Сор, ама, дай ход. Не мога да ме биш тук. И ти можеш, обаче. Именно това е идеята. Че гледай сега какво да правя. Добре, звяр, право. Сега. Биш ма, брат, биш ма. Дима. И направо на едно хелт, с стотяма, брат. Ей, това е тъглай, бро. Браво. Добре, 2 на 2 сме. Решаващата игра. А? Брат, на мен рога ми соп. Принцип. На мен е шамана ми е слаб, най-слабия ми герой. Хайде, да почнем последно. Добре, с кой ще играем? Играй с най-силния. Ти отлета ти има първичко игра с това най-силен, бе. Не бе, ти играй с това най-силен. Миху, ти... Миху, не ти почвам да игра. Аз ще игра с... Не знам. Ларво? Ларвока? Не знам. Искам да му направим от сте, ти си направите сте, решава. Брат, ти кенсъл на челенджа, бе. Мъничко доброто сте се направих за шамана. Брат, ти кенсъл на челенджа. Да, искам да се направите сте. Аре, тук да ме биеш или ти го да Търси ти бия? едното сте. Брат, колко повече да си прави с те, брат. Мисъл... На Warriors не прави с те. На Warrior. Ще ми играеш с Warrior. Да. Добре. Не знам, че е глупаво, но нямам да... Не ми е силен герой. Ай, Ммм... вече мисля, че Ларлока ми е най-слабия. Какви карти имам за Ларлок, наистина. Ти кои ще моите, брат? По-зле си и от твоите. Напротив, едва ли. Тука играта ще се оставя, защото... Картите ми са изключително. Дали трябва да махна една карта, която махна... Брат, той е огрив. Ще го мана и ще го Аз замина. нямам изобщо талантове за този Ларлок. Аз нито един талант не видях, брат. Ужас. Аз съм пръснат. И аз тъй. Добре, аз нямам талант. Дай Боже. Да бия. Имам магики за паладин? What the hell, бро? Имам и за шаман, имам и за... Съм яки карти. Имам и за меч, имам някаква нова... О, да, за меч имам... О, това е яко е.
Това не знам какво да играе. На медиа, мале, брат. Медиа ми басу са катини, разбираш ли? Само ниски левали му ги, разбираш ли? Ти ме говори. Ти да видиш моя. Брате, има карта, както взима 9 демидж на... Така, в различни посоки на всички играчи. Може и на мен да ме вземе и да ме уби. Добре, съгласен да давай. Това на някаква карта, разбираш. Дай, някъде, защото ако целиш минимум убиш. Знаеш къде е най-силната в момента в цитето? 6. Брат, ти картиш. Нали? Ще закъсам. И знаеш кака е? Кой? Чорч. Честно. Колко го взима? Кажи ми честно. Чакай. Изма 5, ама за 6 не се струва. Защо отказваш, е стаките? Не искам да слоя на магика. Вече се предаде, а? Не искам да слоя просто на магика. С кой ще играеш? Не знам с кой. Може. Не знам, ще видя. Давай това. Ще видя. Движение ще ми това. Аз чух, че ти много искаш Warlock, те че с Warlock ще играе. Да, аз на Warlock, брат, на World of Warcraft катаклизма играя много добре с Warlock. Аз не съм кой няколко добър, но съм добър като цяло с Warlock. Пак смееш да ме видиш, брат. Аз пък играя World of Draenor. По-малък. Ну. Базикай. Бъзган се. Няма град на новите. Чакай, ти отказа ли играта? Не играя. Ой, сме в страна на пандите. Баси дебили. Пътна, брат. Имам някакво известие пред екрана. Чакай. Хаби. Пътна тотално. Предай се тебе. С тебе ли играе? Да. Вау. Дай. Предай се. Ну. Брат, бъгнато е, чакай. Предай се. О. У. И кратко. Бъгна се чай, Сашо Корезно. Тотално се бъкна. Ти още ли снимаш или пак ти е спрял? Снял споко. Спок. Окей. Спокоен съм. Let's play. Аре, ноп. Тоби. Какво става върху с Алек? Нищо цъкахме Майнкрафт. Ще цъкаме. И само конектва. Не бъде нищо. Чакай се. Сега ще ме върне в играта. Не иска. Ага, добре. Ага. Пак бъдна. Чай сега. Секунда. Сецо, в момента колко Добре. карти? Ами аз имам 5 карти. Погна са. Чай, пак излез от играта. Хайде, брат, предай, просто ти излез. Добре, хора, мисля ви това да е за края на клипа. Еми, ако ви харесва клипа, дайте му един лайк, абонирайте, забавляйте и чао!